Здравейте! Относно Google и като искате да ме намерите без да си личи, че някой е влязал вътре да погледне дали съм аз или съседката или съседа, случайно, как? Трябва да знаете първият ми акаунт в социалната мрежа Facebook, после първият ми акаунт в YouTube, но преди това последователността как съм ги правил, за да не може да излезе показването, ако... Дайте като пример, да, вие сте с американците и с арабите и евреите в Израел, пък те са на далечно разстояние спрямо вас и използват Индия помежду другото да стане по-сложно от Америка за Европейския съюз спрямо Сърбия, Унгария, Австрия, нали, по Google, че те били виновни, защото не са ви дали какво. Ключа да може да се обвините акаунтите. Ами и аз така мисля. Защо ли? Защото и в Google. Ей така, защо ли? Не се пресняйте, нищо не е откранато, но ако ме послушвате всички, то по пътя на логиката, тези, които са по медиите, тях слушат и освен ако не вземат нещо, което е икономически неправилно, с така, това е достатъчно. Но за порото с жена ми Алекс, с децата ми, родителски контрол плюс 18 години, това е забранено за деца, дори и за софтуерни програми, да ви го кажа директно. Както и за телевизионните... Телекомуникационните компании е нормално, но чак до военното да занимавате с такива глупости. Министерството, много се извинявам. Няма как да мине номера за такова нещо, защото по този начин въртите интриги в самото Министерство на отбраната, Българската армия, както и службите, че спестявали пари, като могат да спечелят от 1 до 5 пъти повече за имидж всеки път. Що? Защото има логика и от имиджа да са печели. Те знаят помежду си за добър имидж как са печели. Естествено, това е нормално. Но дори да имате тази информация, знаете едно. Познавам много хора и те ме познават. Не обичат такива качества с такъв тип мислене, защото по-добре да се го научи, да ти е хубаво сам и да ти е по-добре с самочувствие. Защо? Това, което го казах, съвсем нормално. Въпросът ми е, като имате пари, взимайте така да сте по-свежи, няма сме еднакви, не се пресняйте. Защо ли? За 7 милиона, за 35 милиона българи има достатъчно по 100, по 125 пъти, 133, 150, 155, 160, 166 и разликата за това, което съм казал, да ви по-доведро на главата. Моя препоръка е тъмните цветове трябва да сте вътре по-светло, за да е по-добре, кое са печели. Повече печелите от това. Много повече. Може да е по този начин, но да е по-добре, сте по-щастливи. Като професионален експерт, специалист относно анализатор в пазара в Южна България, спрямо София и разни други райони.